Защо рамото ви все още е сковано и болезнено след операцията? След операция на раменната става, много пациенти очакват болката да изчезне напълно. Но пълното възстановяване зависи не само от успешно завършената операция, но и от правилно проведената кинезитерапия и рехабилитация. Една от най-честите причини за продължаващата болка и ограничената подвижност е забавеното или недостатъчното следоперативно възстановяване. Без постепенно възстановяване на обема на движение и мускулната функция, рамото остава сковано, болезнено и функционално ограничено. Друга честа причина е формирането на адхезии или следоперативни сраствания и капсулна фиброза. Те ограничават движението в ставата и могат да причинят продължителна болка и скованост. След операция и период на обездвижване често се наблюдават мускулна атрофия и нарушен нервно-мускулен контрол. Отслабването на ротаторния мъншон и стабилизиращата мускулатура нарушава биомеханиката на раменната става и затруднява нормалното движение. В някои случаи е възможно и повторно разкъсване на сухожилието, особено при преждевременно натоварване или липса на правилно възстановяване. Кинезитерапията и рехабилитацията са ключови след операция на раменна става, тъй като подпомагат в възстановяването на подвижността, намаляване на болката и сковаността, активиране на ослабената мускулатура, подобряване на стабилността и функцията на рамото. Ако движението в рамото ви все още е ограничено и болката продължава, не отлагайте консултацията с специалист. Навременната кинезитерапия и рехабилитация са ключът към пълното възстановяване и възвръщането към пълноценен и качествен начин на живот без болка. За още полезна информация последвайте профила на Център Кинези Лайф.